Новото около нас е това, че имаме един концерт, който ще бъде на 7 декември в София City Stage. Един клуб, който е нов близо на една година, изключително приятен, голям, просторен, чист, в същото време не снобски, а е много такова приятно веню, което има две сцени. И новото около нас е това, че ще направим един концерт на две сцени. Ще свирим и на едната, и на другата, естествено по различен начин. Разделили сме парчетата на весели и тъжни, или по-скоро на облачни и слънчеви. На голямата сцена в този клуб ще свирим облачните песни, които предразполагат мултимедия, бекинг тракове, компютри, осветление специално. А на малката сцена на този клуб, 7 декември, София City Stage, ще свирим така наречените слънчеви парчета, които са като колело, като вали, като цялото небе. Това са песни, които ще бъдат изсвирени като стил Beatles. Чисто, директно. Китарата в усилвателя, бам, вземи тоя рок-н-рол. Е такова, естествено, нали, с една лека насмешка. Иван може да каже нещо. Така, интересното е, че също така издаваме и двоен диск, който всъщност самия концерт го промотира. Той също е разделен на облачни и слънчеви парчета, затова е и двоен диска, който е best. Всъщност сме избрали от всичките си парчета, сме сортирали тъжните и веселите и съответно така ще бъде и на двете сцени. Затова се радваме, че този клуб разполага с две сцени, за да може да осъществим това нещо. Има ли някаква символика? Ти казва, че щастливите весели са на малката сцена, пък облачните са на голяма сцена. Факт и мислиш ли, че едните моменти в живота са повече от щастливите? Дали ги разделяме по този начин? Не мисля. В смисъл, винаги има един баланс в живота и аз мисля, че нашата музика наистина така. Тя е балансирана с тези неща, с веселите и с тъжните моменти. Издаването на този диск всъщност се случва, защото хората търсят песните, които сме издавали през годините, понеже ги няма. Свършило, няма ред и раш, няма нищо. И всъщност ние от всичките години, по всичките ни 5 албума, включително първия, Приказка, Невидимо дете и така нататък, тези песни ще ги има в този диск всъщност. Колело. Колко парчета? Облачните са 15, слънчевите са 13. Но пък в слънчевите разбрах, че е песента Вали. Да, това е много интересно, защото мога да разкажа защо за нас тази слънчева песен, защото докато снимахме клипа на тази песен, примерно, искахме да бъде слънчево време. Защото тя, нищо че става просто за Вали, тя е една слънчева весела песен. Проблемът беше, че в дните, в които снимахме, валеше като из ведро. Ако си спомнеш, да, Иван, беше страшен дъжд. Нямаше къде да паркираме и колите бяха в нивите, да. И голяма, кал, мазало. А нас не трябваше просто един час слънце. Та така да с насмешка се срещаме за тия моменти. Мислята ме, че тя минава към тези слънчеви песни. Там са Приятел, там са Юли, О и въобще, да, такива. Чудесно. Още една новина, нов басист ще имате. Както разбрах, че на 7 декември ще е последното участие на сегашния ви басист. Не, няма, дори и тогава няма да бъде. Просто ние се разделихме с стария басист. И всъщност новия ни басист се казва, той, съжалявам, че не можеше да дойде тук днес, Христо Михалков, който е изключително приятно на първо място. Страхотен човек за мен. Така си го харесахме, аз от една година съм си го харесал, в една банда свирише и го чаках да се освободи. Да се откаже бандата ли? Той свирише с различни проекти. Свирива с Ирина Флорин, с Рут Колева, с Ангел Ковачев. Ръжа. С Ръжа свири, да. Интересен басист, такъв семпл. Човек на изкуството, най-важното, което е. Всъщност това, което най-много ме впечатлява в него, че наистина носи изкуството в себе си, което е най-важното. А защо се разделяте с стария басист? Несходство, мисля, че е достатъчно. Колко години бяхте заедно? 5. От създаването на групата? Не. Ние двамата сме от 28 години заедно. Да, всъщност. А пък с него бяхме последните 4-5 години. Ясно. Нещо много интересно и хората непрекъснато питат. Промени ли се това схващане, че музикант къща не хари?
Това отдавна е опровергано според мен. Не знам какво да... Аз не се оплаквам въобще. Да, в смисъл, ако вършиш една работа с любов, ще си храниш къщата. Със сигурност, ако си вършиш работа с любов, ще си храниш къщата. Да, това е.